Йо, what's up, guys? Аз съм Радо. И днес ще ходим да подрифте това момченце тук. Виждате ли го? Той ще дрифти. Подготвя се камери, мамери там. И така, да си има за спомен, някакви кадри от GoPro-то, пък аз ще направя друг спомен. Влог. Нали те? Влог номер 4. Ами толкова ли ще? Да, май. Ето това е колата, която ще кара. Тя му е така за кеф. Не е професионалната она иди, че е топа на топа. Тази е... Деца вика Рейн. Тая кола от Рио де Жанейро ли азе? А? От Рио де Жанейро ли азе? Рио де Жанейро. Така, зареждаме колата и тръгваме на път. Малко по-студено от обичайното, но все пак е зима. Ето виждате, някой е изгорил гумите. Просто да направи мръсно. Разбирате ли? Нищо не му пречиха гумичките. Защо? Защо? Хората са постарали. Ти, малумен тип, си решил да направиш мръсно. Толкова ти ръкава, братле. Интересен механизъм. Я видим как се отваря. С ниската опашка, добре. И това вече официално е Рейн. Това е неговият никнейм. И понеже моето беше с много грозна заварка. Е много хубаво да го имате, че поне дигаш колата от едно място и не се занимаваш с глупости. И сменяш, код сменяш, продължаваш. Да не чакай от едната страна, от другата страна, то от 3 дена ще сменяш гуми. Да започнем с писалките. Да разпишеш тетрадката след този Шнайдер. После вече се включим на дебелото. Там още ни писалките, нали? Горе-долу в сравнение с тия. Това са джанчи с гума, качи свали. Между другото, искам да ви покажа нещо, дами и господа. Тази кола си има и черна кутия. Като самолетите. Ето е черната кутия. И така, то всичко хубаво, ама има едно много лошо нещо. И то е, че днес сме без шанчото. Без моята половинка е Жани. Много тъпо. Така почваме с първи тест просто на деня като цяло. Първа гума. Писалката. Шнайдера. Чум колата пали, няма проблеми. Хайде, господине, приятно каране. Рейн. Така да видим първия рън. Ето Миро идва. Колата вече е на една страна. Упс. Първо излизане от пистата. Така сега ще видим дали ще може да излезе сам. Май да.
Добре, нека видим вторият ран. Просто много ми блести в очите, нямам никаква идея какво снимам. Добре. Сега да видим Миро, Рейн, какво става тук. Доста добре. Ако бях там, всъщност щях да хвана много по-добре влизането на този завой. Значи искам да кажа, че тука по средата не е яко да се снима. Там е яко. Сега ще ви покажа. Ето, примерно тук. Мисля, че е по-добре, най-добре. Не знам. Къде е, човек? Какво викаш, че тече бензин? О. Той там ли? Да. Не е хубаво. Може се запалим. Горе някой от душника има детската се завашка, защото сега спре. Кому е се направи по въпроса? Нищо особено, трябва да гледаш, ако взема да падна, да изляза с пожугостта от друга си. Не значи ще рискуваш. За какво сме дошли? Ние да сложиш трета да тръгваме, трябва да я засилиш малко. И аз там трета и я спъвам сръчната. Че да почна. Това е коментара за първо четене, така? За първо четене е това. Добре. И Иска сега ще видим да на второ работи. четене как е, като преразгледаме случая. Пали. Що пали? Супер. Вече май не тече бензин. Тече даже... Правихме работа с бензина. Така, мистер Рио де Жанейро. Давай. Копчето запалене трябва да се смени. Що? Угасих си колата. Виждаме. Движение. Как е? Тук дръпна ръсната ли? Ами дърп, не е дърпа, ами тук да кажа, ще бия втора. И докато правя тук за втора, изкапаното копче, вижте, нали, дигаш стои и стои. И докато правя тия за втора, го угасих. Ето и беше движението. Ужас. Много тъп. Еми, Трябва да го дигнеш дай, горе. дай пак, дай. Дай тук горе, да. Не губи време. Да видим дали този път ще изгаси колата. Идва обещаващо. Доста каймак събра и мисля, че се получи доста добре, ха? Според Бейдовски колата нещо ще започна да стържи, ще разберем след малко, няма де да иде.
Идва отново. Обещаващо. Хване ли този завой, няма да го спре. Само да кажа, че ме е яд, че не снимахме там. Тук беше много наблизо. Дано се види на клипа. Да видим защо се връща. Обича да си я паркира, да е готова за смяна на гуми. Те страшно да отиде. Не го прича на третата, обаче да е. Който и сега трети комплект, Джанти. Трети комплект различно. Ти последния рън мина много близо там до гумите. Много добре. Просто бях от тъп ъгъл и не се виждаш толкова хубаво, колкото от предния ъгъл, от който си имах. Ама сега ще... Опа не знам да я снимам. Запали. Добре. И стартер трапра. Нищо е. Тя е готова за дрифт. Ако имаше гуми, тук ще видите колко близко минава до тях. Но този път тук не беше толкова близо. Смело тръгване. Смело за ход. Какво беше това? Дали са свършили гумите? Толкова бързо. Явно много мощ. Не стига силата. На едно мнение сме. Помощен двигател май винаги иска, а? Да, зърти ще наберем по-късен коефициент. Тези гуми не свършиха ли малко? Бързо е. Риска е на гумите работа. Преди че в гуми. И сега първо пускаме GoPro вътре. Що да го пуснем преди? Како хлопка, гума ли? Последни гуми.
така, вече съм вкъщи, дами и господа. Днескашният епизод беше малко кратичък, но следващия път повече ще се видим скоро.